Здравейте! Нова фаза в отношенията ГЕРБ-БСП. Управляващата партия поиска столетницата да изхвърли от парламента депутата Манол Генов. По думите на най-активните депутати на ГЕРБ Антон Тодоров и Тома Биков, има данни, че Генов, чийто имунитет беше свален преди седмици, е участвал в търговията с гласове в ромската махала на Асеновград. От ГЕРБ са поискали да се запознаят с фактите и обстоятелствата, които са били установени при разследването срещу Манол Генов. Става въпрос за едно директно купуване на ромски гласове, за разпити на хора от криминалния контингент и за най-различни такива неща, за които ще ви информираме и малко по-късно. Много интересни хора ще излязат от тези разпити. Това е политически въпрос, защото сме в Народното събрание. Когато говорим и за ромската интеграция и за събитията в Асеновград, защото господин Генов е от Асеновград, трябва да имаме предвид всички тия неща. Да знаем кой какво прави по време на избори. Защото обвиненията за контролиран вот от страна на ГЕРБ за това, че ние печелим изборите, защото имаме изборна машина. Нашата изборна машина не работи по този начин. Нашата изборна машина ходи, общува с хората. И не с хора от криминалния контингент. И понеже БСП са в така една ситуация на морален стожер на обществото през последните месеци, ние очакваме и реакцията на госпожа Корнелия Нинова да бъде последователна такава, каквато беше и по отношение на господин Гергов, и по отношение на други казуси. Иначе ще си мислим, че това, което се случи с господин Гергов, е било просто вътрешно партийно разместване и разчистване на вътрешно партийни сметки, а не морален акт на лидера на БСП. Очаквано опозицията атакува ГЕРБ. Драгомир Стойнев предположи, че управляващите с това действие се опитват да потушат скандала с НДК. Иска ли се оставката на народните представители от ГЕРБ? Там също има народни представители с свален имунитет. Някой тяхната оставка иска ли? Или може би се опитват с един скандал да потушат най-големият скандал, скандалът НДК. Един корупционен скандал, където две лобита на ГЕРБ се бият един срещу друг. И големият въпрос е в големите областни центрове, няма ли също заровено по едно НДК? Стойна смята, че има опасност ремонтът на НДК да не е приключил до европредседателството ни. Говорим сега за всички теми, актуални от последните дни, с депутата от БСП Александър Симов. Добре дошли, господин Симов, като депутат вече, а не като журналист. Първото и гостуване тук, не мога да не се зарадвам и веднага да ви подхвана. Давайте. Кажете сега, Манол Генов ще го отстраните ли, ще поискате ли всъщност той да освободи мястото си в парламента, ако наистина е купувал гласове за вас? Виждате ли колко е важно това уточнение? Ако наистина е купувал гласове, поне доколкото ми е известно, ГЕРБ все още не са прокуратура. Нали, вървят, искат, вероятно има депутати, които искат да станат такива сред тях, не са съд, който да издава присъди. Нали, когато видим присъда, когато има произнесена присъда, тогава БСП ще обсъжда съдбата на Манол Генов. До тогава, надявам се, че все още действа презумпцията невинен до доказване на противното. Ако съда се докаже обратното, чак тогава призивът на депутатите от ГЕРБ ще бъде нормален. Но самия факт, че те се опитват да поставят този въпрос по такъв начин, или все едно Манол Генов е все и вся на развалата в този парламент, за мен наистина издава някаква паника, някакво притеснение, някакъв техен опит е да изместят проблема от други скандали, които разтърсиха тяхното управление. От какви скандали? Ще си говорят за купуването на изборите. Така, БСП нас ни основно ни обвиняват, че имаме машина за купуване на изборите, ама какво става? Техният кмет в Асеновград. Не, техният депутат. Да, и кмета, който е важен. Да, само че там, че вижте какво се получи. Нали? Те кмета говори, че са го арестували, щяха да го обвиняват по много неща. В крайна сметка обвиненията паднаха или вече тази тема не е актуална. Същото може да стане и с Манол Генов. Няма да е първият случай, който прокурорско обвинение пада в съда. С което аз не се опитвам да защитавам. Ако Манол Генов наистина е виновен за тези неща, в които го виняват, има съдебно решение, БСП ще предприеме своите мерки срещу него. Но до тогава ГЕРБ да се опитва да се държат като някаква първа частна прокуратура, за мен това е не само, че недопустимо, ами издава някаква много морална и политическа подлост. Не като и вие да не искате постоянно от тях да поемат отговорност. Ние искаме от тях да поемат отговорност на базата на реално разразили се скандали.
Тук не става въпрос за това. Не сме тръгнали да кажем разграничете, че този депутат, който без присъда или нещо друго... Ма кой е? За скандала с НДК, например. Ами с какво за скандала с НДК? За който беше намесена дори и вашия служебен министър по европредседателството Деница Златева. Вижте, че още не могат да я извикат, за да я разпитат, защото жената е в чужбина. Тя ще се върне и ще даде своите... ще даде своите обяснения. Добре, но в крайна сметка този голям скандал... Интересно как стана така, обаче вижте само колко интересно действат ГЕРБ. Буршуш е техен кадър, Лиляна Павлова е техен кадър, сумът и време ГНДК е принципала на техни министри. В един момент виновна министърката, която за два месеца така наблюдаваше дейността на НДК. Защото наивно е подписала един одит. А техните министри са, видите ли, някакви такива небесни ангелски създания, които не знаят какво се случва. Наивно ли е подписала госпожа Златева този одит? Госпожа Златева ще даде своето обяснение. Както ви казах, поне нейните обяснения, това, което аз прочетах, написано от нея във Фейсбук, е, че подписването на одита не освобождава борсовата отговорност. Ако се намерят нередности в него, той пак ще бъде подведен под отговорност и виждаме, че става. И тук големият въпрос е не за ролята на Деница Златева. Големият въпрос е защо при такива мрачни резултати на НДК, при такава голяма загуба, Томислав Дончев с две години се затваря очите за подобно нелепо и смешно управление. Тъй като повдигането на обвинение на Боршош, според мен, трябва да бъде последвано от повдигане обвинение на самия Томислав Дончев. Което ясно, но това не оправдава БСП не, и въздействието на БСП, не, защото не, вие ясно. Бяхте опозиция, трябваше да наблюдавате какво се случва. Имахте министър, който беше отговорен и може би трябваше да ви каже, ако е предположил, че има някакви нарушения в НДК, за да можете вие като опозиция да се задействате, нали така? И тогава щяха да кажете, ето техния министър им дава персонал. Добре. Не, вижте, за проблема в НДК не се знае от сега. Знае се, че финансовите резултати на Боршош са плачевни и се знаеше, че определени фигури в ГЕРБ вдигат чадър над него. И сега стигнахме до една ситуация, в която ГЕРБ се опитват да не говорят за този казус, но за мен е това много смешен. Имаме комисия, която трябва да проучи случая НДК. Тази комисия задължително трябва да излезе с решение, че престъпление в НДК има. Ма тя не може, тя е парламентарна комисия. Не, там не може да се каже дали има или няма. Тъй като едната страна, говорим за Лиляна Павлова, обвинява Боршош в недобро стопанисване, а другата страна, говорим за самия Боршош, обвинява, че са го карали да подписва обществени поръчки под натиск. Тоест, някакво нарушение е било извършено и ако комисията излезе с изключение, че в НДК всичко е цветя и рози, това означава, че се опитват да прикрият един огромен корупционен скандал. Това е. Добре, по-важна обаче ролята на БСП, защото затова ви поканихме, за да говорим. Какво направихте вие по темата НДК? Не видяхме да сте особено активни, особено в самото начало. Пак казвам, имахте министър, който отговаряше, беше ресорен, можеше да забележи, че има нарушение, да подаде сигнала в прокуратурата. Така остава впечатлението, че той всъщност се прикрил, или може би без да иска, или може би нарочно е бил част от някаква подобна схема. За тази тема ви предлагам да поканите Деница Златева да даде своите обяснения. Тя няма да се скрие от комисията, ще обясни какво и как е било положението в НДК. Не съм и не приемам вашето твърдение, че БСП неглижирало този скандал. Смятам, че депутатите в БСП са най-активните в тази комисия, която бе създадена за да разследва казуса НДК. Тази комисия бе създадена именно по наше настояване, тъй като депутатите от ГЕРБ иначе щяха като така едни лъчезарни туристи да подминат темата за да изкрият от общественото мнение. За мен е много важно комисията да излезе с истинското заключение, а не да действа като вдигане на чадър. И така БСП е в основата на това да имаме някакво парламентарно разследване. Така е, тази тема. ГЕРБ се съгласиха обаче да бъде направена на тази комисия за НДК, така че очевидно и те пък ще използват енергията на опозицията, за да разчистят собствената си къщичка, както многократно сте чували. Дали ще разчистят нали, или дали ще се опитат да прикрият някакви неща? За мен извода там е един. В ГЕРБ има сблъсък на два клана и този сблъсък става все по-ужасно. Ама очертайте ги тия клана. Ами вижте, преди малко казахте, че има и чадър над Боршош, но вижте, не споменахте кой. Аз съм последният човек, който може да бъде обвинен, че специално за тези кланови и дори ще се опитам да разкажа. Написах една статия. Когато стана всичко това, написах една статия за това как Лиляна Павлова и Румяна Бъчварова са влезли в един кетч сблъсък. Аз не го казах точно така, но от редакцията ми изкажа такова заглавие, което разбирам, че е удачно и поне хваща окото. Каква пък е ролята на Румяна Бъчварова? Румяна Бъчварова е като основен закрилник на Мирослав Боршош. Това е, мисля, че е абсолютно и се известно на всички. Ами не, на широката аудитория вероятно не. Дори на широката аудитория е известна. Румяна Бъчварова, шефката на политическия кабинет на Бойко Борисов, е един от хората, за които се твърди, а има, как се казва, както казваше Цветанов на времето, обосновано предположение да твърдим, че тя
е основният му така лост или чадър в властта. Тогава Румяна Бъчварова написа един статус, че това са пълни глупости, че няма такова нещо, че е време обкръжението на Корнелия Нинова и самата тя да разбира, че няма сблъсъци. Обаче, как да ви кажа, това голословно твърдение не се подкрепя от околните факти. Според вас, тези два лагера са в пряк сблъсък. Да. Добре, ще видим ГЕРБ дали си признаеш от теоретичната. ГЕРБ няма да си признаят никога. ГЕРБ не са партия, която обича да си признават каквото и да е. Но сблъсъкът е очевиден. А БСП партия ли, която обича да си признава грешките? Например, аз си спомням, че вие, защото споменахте, че пишете, факт, пишете, един от най-добре пишещите журналисти, което ви го признавам. Много писахте дълго срещу чуждото финансиране в съдебната власт. Да. И не само. Какво направихте обаче? Как гласувахте по време на първото четене на закона за съдебната власт? Да. БСП гласува въздържал се. Вие как гласувате? Аз гласувах въздържал се. Ще ви кажа защо. Като разбира се, имаше мои колеги, които са гласували против двама или трима, върху които сега в момента трябва да признаем се сипе огън и жупел. От така. Кога? От вас? Не, ми вътрешен. Вътрешен и така среди около левицата, които са така радикални и одобряват тази постъпка. Аз ще си кажа защо гласувах въздържал се и ще ви кажа как ще гласувам на второ четене. Въздържал се, защото тук ни предлагат един цялостен законопроект. Въздържал се трябва да гласуваш за философията на закона. Само че покрай това правило за забраната на външно финансиране на магистратски организации, има и много недомисли и глупости, които няма как бъдат подкрепени. Ами, примерно, направи ми впечатление едно нещо, което, например, че ако един магистрат бъде обвинен в престъпление, той ще бъде отстранен от работа, но ще продължи да получава поне минимална заплата или нещо подобно. Нали, сега, какво изкарваме магистратите пред всички останали хора или пред медицински сестри, пред учители и пред всички останали? И има нещо друго, което ме накара да гласувам на първо четене въздържал се, като разбира се на второ четене специално по този параграф, аз ще гласувам за. Но за сега мене ми е ясно, че ГЕРБ и Америка за България, тъй като нека да не се лъжим, идеята на този законопроект е да спре парите на Америка за България да финансират магистратски организации. Много дълго време бяха почти присъдружни организации. ГЕРБ, Америка за България финансирала дори вероятно и прояви на ГЕРБ. Има такива случаи. Бойко Борисов дори се изказваше добре за тях. В следващия момент се появиха някакви търкания, някакви политически искри и изведнъж дайте да спрем Америка за България да финансира магистратските организации. Защо? Как така изведнъж? Как се роди това откровение у вас? Чакайте малко, вас сега, вие като опозиция, вас ви интересува как и по какъв начин се е родило това? Не ви интересува това да спазвате последователна теза по отношение на определена тема? Това не е напротив последователна. Ако чак толкова не одобрявах това, щях да гласувам против. Аз се въздържах с идеята, че все пак това е предложение на ГЕРБ и в него има закопани много подводни камъни, както винаги в техните законопроекти, които съвестта ми не позволява да подкрепя. Добре, да, когато гласуваме текст, извадете ги, предложете нещо между двете четения, така че да се случи законопроектите. Повярвайте, ми сега те първа ни предстои дискусия по него. Защото в момента ГЕРБ обсъжда това, дали да забранят финансирането от европейски, т.е. да разрешат финансиране от Европейския съюз или от държави в Европейския съюз, Европейската икономическа зона. Какво ще предпочитате вие? Вижте, нека да видим как ще бъде дискусията. Аз, според мен, магистратските организации не би трябвало да получават финансиране отвън, каквото и да е. Това е моята позиция. Тъй като сега, принципно, нека да чуя аргументите на хората, които казват, нека да са от европейски, от страните от Европейския съюз, нека да чуя техните аргументи. Но за мен е така непредставима ситуация, ако примерно в България бъде създадена фондация България за Америка, дали някой ще ни позволи да финансираме обучение на американски магистрати и да им дадем така един хубав доклад за нередностите в тяхната правосъдна система. Да, повече от ясно. И в крайна сметка ние нямаме на какво да научим американците. Откъде сме сигурни? Нема американската правосъдна система, виждаме, не е много, не е съвършена. Не, бе, по-бързичка. Не знам дали е съвършена. Но нейните решения често предизвикват хората да излизат по улиците и да палят магазини, когато са супер несправедливи. Тоест, можем да им дадем няколко други съвета за това как да спрат етническите се сблъсъци по своите улици. Казвам го, разбира се, на ръба на абсурда, тъй като ясно, че това няма как да стане. А ние доброволно приемаме да ни научат на какво. Не съм наясно. Ето тази позиция ваша не чухме в парламента, чухме точно обратната на БСП. Че тя иска да си остане финансирането. Не сте чула такава позиция, тъй като не е имало кое да изрази. Айде сега, не слушате ли в комисията, в правната комисия? Вижте, в правната комисия има такива мнения. Те първо ще обсъждаме този въпрос. Аз ви казах моето мнение. Не ангажирам БСП с него. В БСП, признавам си, има различни мнения, има разнобой по този въпрос.
Добре, има ли разнобой обаче за купуването на земя от чужденци? Оказва се, че там сте наточно. Ето, виждате ли несъответствието? Хем от една страна чужденците да нямат право да купуват земя в България, хем от друга страна пък част от вашите депутати искат да се забрани чуждото финансиране. Малко едно такова се получава. Това са два различни казуса. Това са два съвсем различни казуса. И аз не виждам пряката връзка между тях. Нали? Тя не е пряка, тя е опосредствена. Именно, твърди опосредствена, за да можем да кажем, че едното автоматично противоречи на другото. Казусът със земята, както виждаме, е казус, който натрупва неочакван консенсус в този парламент. То отдавна е, отдавна стои като тема, но наши разговори, разговори на лидерката на БСП Корнелия Нинова с и земеделски производители, въобще с хора от този сектор, показва, че като цяло преобладаващото мнение в България е да се продължи тази политика, която се върши до сега. Добре, толкова за земята. Ясно обаче, че и ГЕРБ застанаха на ваша страна. Очевидно е, че правилото за уседнало ще се запази и трябва 5 години чужденец да бил тук, за да има право да купува земеделска земя. Вчера Корнелия Нинова се срещна с президента, обаче си говориха за този голям общ орган за борба с корупцията. Обясни госпожа Нинова, че в септември ще сте готови с идеите си. Всъщност, каква е насоката, в която мислите? От изказването и вчера стана ясно, че имате против само хората, които до момента се занимават с борбата с корупция, да се запазят. Да, тъй като те са доказали своята неефективност или поне самия факт, че в България корупцията продължава да бъде тема номер едно, като проблем, който изниква, означава, че поне не е работено добре. Тоест, ние трябва да търсим нови хора, които да се занимават с тази тема, с идеята, че тоест, все пак нещо системата трябва. Системата е перфектна, хората са виновни. Не, така ли? Не става просто системата. Напротив, тук говорим и за това, че трябва да се търси нов начин за този голям единен орган, за който и президента Румен Радев говори, че трябва да бори корупция. Според мен това е едно добро начало да се опита, тъй като до сега ние слушахме много приказки по тази тема. Гледахме много политически експерименти, то не бяха БОРКОР, не знам си какво, разни други опити, експериментите на Миглена Кунева. Нищо от това не сработи. Нищо от това не сработи, тъй като вече от 7-8 години имаме занимания с темата. Ако поне нещо беше направено, вероятно ще да се усети. Обществото не го отразило по никакъв начин. И заради това, според мен, е добре, че Румен Радев, като най-одобрявания политик в България, инициира темата и е поставил отново в центъра на обществения дебат и да се надяваме, че нещо ще бъде направено, защото моето усещане е, че има два казуса, които тормозят хората. Това от приемните си го виждам. Бедността и доходите и това, че винаги се появява някой, който ти иска пари за нещо, което трябва да направи за тебе. Но да, разбирам ли, че този законопроект, който готвите за септември, всъщност е законопроект, инспириран от президента, както вие казахте, най-одобрявания политик в България. Разбира се, от него ще опитваме да бъдем. Не, няма да направим негов. Не казвам, че той е инспириран или по някакъв начин сведен. Нали, президента няма право на законодателна инициатива. Не, аз в някакъв случай не съм подозирала, че може да е сведен от президента. И не, това са просто и наши идеи, които ние отдавна обсъждаме и които смятаме, че трябва да бъдат реализирани. Какво ще направите обаче, защото тръгвам към края на разговора? Другата важна тема за вас, Бузлуджа, съборове на 29 и оказва се, че пак няма да го посрещнете, да посрещнете симпатизантите си на своя земя. Не ви върнаха този паметник. Ще се противопоставите ли обаче на предложението и решението и мнението общината в Казанлък да си вземе паметника и да си го поддържа? Ами ще се противопоставим на това мнение. Не можете сега така на пук. Не го дадаха на вас и вие сега не става да не го дадат на друг. Не става въпрос за това. Вижте, да кажем така, правителството беше изправено пред простичък избор. Да даде паметника на БСП, при това БСП ни е подписала декларация, че не иска никаква финансова помощ. Тоест не е държавна помощ. Пари от държавата не искаме. И БСП вече да търси начините да консервира и да възстанови този паметник. Да намери своят механизъм, по който да го направи. И другия вариант е да остане там, където е. Тоест да продължи да се руши. Аз продължавам да смятам, че господарите на разрухата победиха. Четейки после стенограмата от това прословото заседание, особено тази част, виждайки позициите на Валери Симеонов, извинявам се, аз го казах един път, Валери Симеонов после се обиди, влезе в дълга епистоларна кореспонденция с Корнелия Нинова, но в тази стенограма се личи как патриотите са станали момчета за мръсни поръчки и съжалявам, това е много лоша и неприятна роля. Не чакай сега, мръсни поръчки. Нищо, те просто какво направиха? Направиха така, че БСП да не вземе този паметник, който може би пък щеше леко да ви натежи, защото не е ефтина издръжката. Дали щеше да ми натежи или не,
Това е въпрос, който ние те първа ще... Корнелия Нинова има план, има някаква... А не можете първа. Вие трябваше преди предложението да сте го измислили, откъде ще дойдат парите, не след това. То е измислено. Въпросът е, че не се изисква да представиш някаква финансова схема за това как ще се възстановиш. Така или иначе е ясно, няма да го получи БСП. Въпросът е защо ще спирате останалите проекти. Не е ли редно всъщност, който и да поиска да възстанови поне покрива да направи, за да не се руши този паметник, да му бъде разрешен? Нека да го направят, но въпросът е, че до сега нищо не е направено. Предавайки този монумент в ръцете на община Казанлък, какво община Казанлък изведнъж ще намери пари да възстанови покрива, ще отдели от своите разходи капиталови, за да може да консервира монумента. Може би има ако подобни идеи. Ако те гарантират, че ще го направят, няма проблем. Въпросът е, че съм убеден. Но аз съм убеден, че всъщност това ще е едно безкрайно бюрократично размотаване, а чинията, която между другото е строеж на най-големия строеж такъв на Балканите на такава надморска височина, ще продължи да се руши. Дори в името на добрата архитектура той трябва да бъде запазен. А в момента аз не вярвам в добрите намерения на държавата. А може би трябва. Обединени ли ще бъдете на Бузлуджа на 29-ти? Като казвам обединени, имам преди слуховете, които се появиха, са обединени между вас и АБВ. Знам, че ви е любима тема. Не, няма такова нещо и няма как да стане. Вие пък сте най-против това. Как така? Да. Кажете сега, нали? Да, защото вече президента Първанов. С коалиционни партньори на Бойко Борисов няма как да намерим общи теми. Бивши. Няма значение бивши. То е един път достатъчно, за да сме наясно. Значи, когато си намерил в себе си някакви основания да влезеш в коалиция с ГЕРБ, тогава няма да се сърдиш, че никой не те иска за партньор. Правилно не те искат за партньор. А за мен АБВ не са доказали и продължават да не доказват левия характер на формацията си. И поради тази причина не смятам, че каквото и до обединение е еднодневен ред. А и в крайна сметка и последните избори показаха, че АБВ върви към едно естествено стопяване, което, разберете ми, това не е злорадство. Това е естествен процес, тъй като техните гласоподаватели са достойни за уважение и те в нито един момент не приеха АБВ да бъде присъдружна организация на Бойко Борисов. Факта, че те не поискаха да чуят своите избиратели, в момента получават своето наказание за него. Тоест, левицата ще е обединена на Бузлуджа, тъй като левицата в България в момента е именно коалицията БСП за България. Абсолютно категорично сте, че разговори с АБВ не се водят. Не са на дневен ред. Няма да се водят. И няма как да бъдат на дневен ред. С никой друг за обединение. Сами. Или като то не предстоят избори, така че не е нужно да бързате. Първо, че не е нужно да се бърза. В предизборна ситуация ние ще водим разговори с други политически сили. Но разговори за някакъв вид обединение с АБВ не се водят и не е здравословно БСП да ги води. Нямаме какво да си кажем с тях. Благодаря ви много. Това беше Александър Симов на гости в предаването ми. В предаването ни само след минута продължаваме да говорим за имотите. Интересна тема. Останете с нас.